Финиш. Почкай. Здравейте! Здравейте! Здравейте, приятели! Вие сте наживо с нас, Margie's Trendy Blog, онлайн магазинът Мода Бар БГ и брандът Paramidonna. Сигурно се чудите защо ви поканихме. Поводът е фотосесията на новата колекция на брандът Paramidonna, случващ се наживо сега в момента. Първо искам естествено да ви благодаря за проявения интерес към нашия ивент и за това, че ни гледате. Ще се радваме да се включвате с въпроси, с коментари. Моля ви, споделяйте, бъдете активни през цялото време, защото това е важно за нас. Пък ние с удоволствие ще отговорим на всички коментари след видеото. Така, както виждате, сме наживо, така че извинете, ако има някакви леки гафове. Все пак това е първото ни представяне. Нека започнем с това, кои сме ние. Аз съм Марги. Margie's Trendy Blog е моята фейсбук страничка. Искам да ви кажа, че правя с огромно желание с цел да работи за вас, а именно да ви показва селектиран вариант на модни тенденции, любопитни факти и въобще красоти от живота. Неща, които вълнуват нас, жените. Естествено всичко минава през моите възприятия и поглед за мода и красота. И се старая блогът да е нещо като малък наръчник за това как да бъдем в крак с модата в забързаното ни ежедневие, когато изобщо нямаме много време да разглеждаме списания. И така да обобщя, значи мода, стайлинг, козметика, готини места, изобщо всичко, което в момента е тренди и модно, можете да го намерите в страничката, като много се надявам да ви бъда полезна. А пък всъщност интересът ми към стайлинг и мода ме свърза и с онлайн магазинът Мода Бар БГ, за който малко повече ще ви разкаже самата Катя. Катенце, заповядай, творете да се представиш. Здравейте, здравейте на всички, аз съм Катя. Представям днес магазинът ни Мода Бар БГ. Ние сме онлайн платформа, магазин, в който може да намерите много дизайнерски дрехи, чанти, обувки от световно известни брандове, като Armani Jeans, Diesel, Guess, Versace и много други, да не ги изброявам. Ние се стараем много да помагаме на клиентите си, да се свързваме с тях чрез имейл или телефон, винаги да им даваме съвети за всичко, което ги интересува и да бъдат улеснени в пазаруването си. Непрекъснато актуализираме магазина си, така че да е много лесно за тях да пазаруват и да се чувстват комфортно с нас. Това нещо също ни свърза с Дони, която има свой бранд, той е Paramidonna. Тя е супер новатор, има страхотни дрехи, които поне ние много харесваме, от много качествени материи, много добър стил, има избор на материи, на цветове, на всичко и така. Нека обаче все пак тя да каже малко повече за себе си, за марката и какво я инспирира. Дони? Здравейте, здравейте! Много се радвам, че днес сме тук заедно и имаме възможността да ви покажем на живо част от нашия работен процес. Имаме лукбук за новата колекция на Paramidonna. Това е третата колекция на бранда, който се занимавам аз от една година вече. Преди една година събрах кураж и създадох тази марка, която е една моя сбъдната мечта, мога да кажа. Това е моето виждане за стил, за женственост и за визията на една модерна жена. Дрехите на Paramidonna са насочени към жени, които искат и желаят да бъдат различни и запомнени. Залагам изключително много на качествените материи, на интересни форми, на... Да, сменяме... Да, нека да сменим туалета. Да, сменяме сета. Ако искаш, покажи малко повече. Да, мога да покажа част от колекцията. Новото, което в момента вкарваме, това са 3D елементи с скални сваровски, с които се старая да покажа една, може би още по-бляскава визия. Моята идея е жените да се чувстват комфортно, в същото време да се чувстват красиви и елегантни в дрехите. Да, може да покажем по-близо. Това е плек серията на новата колекция, след това ще има и много цветни.
дрехи, многоцветни бодита и рокли. Също така продължавам линията от предната колекция с африканските мотиви и с африканската тема, тъй като те се възприеха много добре, много са интересни и смятам, че този сезон също ще изненадам клиентите с нови, още по-интересни и още по-красиви тоалети. Мога да кажа, че моята работа я върша с огромно удоволствие. Това е моето хоби, което се превърна в работа. Аз цял живот се обличам по всичко свързано с модата и съм много щастлива, че успявам да виждам идеите си реализирани и носени от различни жени, което ме прави изключително щастлива. Супер. Много съм развълнувана в момента и искам да се извиня, защото по принцип не обичам да се показвам и да говоря пред камера, но тъй като Марги и Катя ме поканиха и съм много щастлива заради това и се навих да участвам в този проект. За което много ти благодарим, Дони. Мерси, ние сме готови с следващия сет, който ще снимаме. Супер, страхотно е. Да, това е с... само искам да оправя малко. Както виждате, моделката, която съм избрала е с екзотична визия. Аз от много време искам да включа такова лице в моите проекти, в колекциите и случайно я срещнах на улицата. Супер! Спрях я, попитаха дали е модел, тя ми каза, че е модел, момичето от Нигерия, казва се Сера и така се стигна до днешния ден, в който снимаме с нея. Общо взето това е, което мога да кажа. Аз, ако искате някакви въпроси, да ми зададете, ако не... Може ли да продължим с още нещо? Искам да ти попитам, Дони, докъде стигат мечтите ти за успех на брандът? Моята първоначална идея и цел е да излеза на световен пазар, на европейски, а защо не и на световен. Това ми е идеята и заради това смело експериментирам с материи, с комбинация на различни детайли, на които много държа и стриктно следя изпълнението на всичките модели. И се надявам, че това нещо ще се случи в един ден. Вярвам и съм сигурна, че ще се случи, когато работиш упорито. Смятам, че е въпрос на време да постигнеш успех. Смело съветвам всички да послание от нас. Да следват мечтите си, да не се страхуват, да рискуват и това е от мен. Благодарим ти много. Ако искате да попитам ли нещо, тук има при нас фотограф. Да, искам да благодаря много на Марги и на Никола, които... Никола, заповядайте, ако искате. Които се погрижиха. Да попитаме какви са модните тенденциите в грима. Ако можеш само да кажеш с една дума тази година. Ето го Ники. Той не очакваше, че ще се включи, но ние го изненадахме. Че ще се размина. Честно казвам, аз много отбягвам тенденции. По-скоро правя това, което е подходящо за момичето, с което работим и това, което пасва като концепция на снимките. В случая имаме едно много красиво момиче, което просто направихме по-красиво. При нея, примерно, сме използвали... какво е характерно за при по-екзотичната визия? Най-важното в случая е да имаме една хубава плътна база, която да е максимално равна, максимално да показва чертите и красотата на момичето. При нея, например, не сме използвали никакви цветове на очите, не сме използвали силни скули, не сме използвали, примерно, някакви мигли и така нататък. Идеята е да покажем просто колко е красива тя, да изглежда максимално свежа, максимално чиста, ако трябва и натурална, така да го наречем, и съответно да седи добре на камера. Относно тенденциите в грима, може би тази година те се делят на две части. Има едно течение, което в момента е много популярно, един вид така наречения Instagram грим, който се състои от плътните вежди, силните скули, ако щете има и едно така наречено арабизиране в грима, много силни очни линии, много плътни подчертани очи и така нататък. Което течение аз не харесвам. Защото може би на
близо и на живо. Много е преекспонирано. Това е един грим, който седи много красиво, може би на снимки. На снимка, да. Но всичкият този грим, който седи много красиво на снимки, е прекалено много и too much на живо. Аз по-скоро харесвам този грим, който е главно за подчертаване на женската красота. В случая пак, както казах по-рано, нали, една лека база, прикриване на евентуални несъвършенства под очите, да речем коректор, нали, да се наблегне примерно самите очи с една спирала, една лека очна линия, тези плътни вежди, които нали, те сами по себе си са много голям хит от може би 2-3 години назад. Дони, това да те хванем, не? Самите нали, плътните вежди са много голям хит от може би 2-3 години насам, като последната година вече стават основен център в грима. Много момичета започват да ги преподчертават, което според мен вече минава... Не, твоите са хубави. Минава според мен границите на красивото и на естетичното. Ако една жена, примерно, няма природно дадени плътни вежди, според мен е лично излишно да прекаляваме с рисуването. Същото важи и за червилата. Нали. Ако щете, нали, в момента са много модерни, бяха, може би миналата година, матовите червила. Те първо навлизат в България, но пък за сметка на това на Запад се връщат отново гланцовете, връща се една тенденция с преочертаването на устните. Но в крайна сметка, като съберем всичките тенденции, нали, спрямо цветове и така нататък, може би най-важното е една жена да е, поне според мен лично, най-важното е една жена да е максимално естествена и максимално чиста и натурална. Оттам насетне вече може да се играе според цвета на кожата, според цвета на очите, според цвета на косата, вече всичко се напазва. Като цветове, примерно тая година, може би са модерни по-бледо-розови, по-такива розово-злато, примерно, подходящо е за устните, подходящо е за очите. Те са модерни в дрехите, всъщност тези тенденции, дрехи, аксесуари също. Абсолютно, точно такива цветове са много модерни тази година. И в интериора. И в облеклото, между другото, аз лично си търся едни бледо-розови маратонки, вече трети месец и ги няма никъде. Успех в търсенето. Дай Боже. Трябва да провериш мода BAR.BG, може би. Ако имате 44-ти. Да, при нас това е, че наблягаме на големите размери, защото имаме много клиенти, като дрехи, като обувки с по-големи размери. Да говорим и за косата. Аз благодаря на Марги, специално не ме снимайте, фризьорката, която е член на Световната организация на висша мода, Haute Couture Française. Тя е специално тук за снимките. Изключително много и благодаря, тъй като при момичето, което е днес на нашите снимки, тя е с по-специфична коса и смятам, че Марги се справи перфектно с това да пресъздадеме автентична визия, в същото време много модерна и така, благодаря много, Марги, за това. И аз много благодаря за доверието, което си ми гласувала. За мен беше удоволствие да се погрижа за визията на толкова добра и изключителна моделка. И изцяло прическите са изработени в тенденциите за сезона пролет-лято 2016, защото един от трендовете, които ще се наложи, са именно тези плитки, които са в цял, могат да бъдат една плитка или много плитки, в рошен вариант, гладък вариант и така нататък. Така че... Тоест напълно отговаряме на напълно модерна и младежка визия. Много благодаря, Марги. И аз много благодаря. Така, аз искам да благодаря много на Ивомир Пешев, с който снимаме за трети път. Той не иска да се покаже, твърдо иска да стои зад камера, но аз му благодаря, тъй като за трети път снимаме с него. Той реализира страхотно. Той реализира моите идеи, доразвивайки. Много добре се разбираме, работиме чудесно и благодаря му много наистина. Така, сега продължаваме с заснемането на последния ни сет за днес, тъй като днес е първият снимачен ден от нашата кампания. Това е едно боди и така може да започваме и може да приключваме с видеото, ако искате. Да, много благодарим, че бяхте с нас, че ни подкрепихте и ангажирахте вниманието си. И се извиняваме за представянето си, тъй като това ни е за първи път и... По-натам ще гледаме да сме по-добри в това, което се случва. Доволни сме, че бяхте активни, очакваме още коментари, какво ви хареса, какво не ви хареса, изобщо с какви впечатления останахте. Идеята и това предаване да стане поредица.
И ако не сте хванали видеото в началото, можете да го гледате отново на запис и много ще се радваме, ако го споделяте с приятели. Чао от нас! Много благодариме, чао и до скоро! Чао! Чао!